Симеонова е сертифициран консултант по здравословен начин на живот. Любовта към спорта, здравословната храна и интереса към човешките взаимоотношения я отвеждат към сегашната й професия. Обича да пътува, да изследва нови места. Обича заниманията по йога и пилатес. Здравейте, вие сте Scott Health. Днес в рубриката Портрети на лекар имам удоволствието да ви представя консултанта по здравословен начин на живот Тони Симеонова. Здравейте! Здравейте! Директно на въпроса, каква е вашата философия, може би накратко да кажем в началото, за здравословен начин на живот? Преди всичко баланс. Здравословният начин на живот има много направления и има страшно много информация за всяко едно от тях. Страшно много препоръки. Това е полезно, правете това, не правете онова. Но всъщност истината е, че всеки един от нас е строго индивидуален, с различни нужди, с различни потребности, вкусове. И за мен най-важно е да се познаваш, да знаеш кое е това, което ти се отразява добре, което ти влияе положително. И съответно пък, кои са тези неща, които обичаш да правиш, но поради някаква причина не са полезни за теб, и да ги балансираш, да има баланс, защото всяко залитане в дадена крайност изтощава организма много. И мисля, че е най-важно да имаме желанието, да имаме и волята да държим живота си в баланс. Прави ли ви впечатление, че повечето хора, които идват при вас като консултант, се познават? Не. Мисля, че в процеса на срещи, на разговори и спрямо препоръките, които аз им дава, те започват да придобиват повече осъзнаване за себе си, повече яснота и съответно да разбират кое е добро за тях, кое е хубаво. Казвате, че подходът е индивидуален при всеки човек и все пак докъде стигат вашите сили, вашите компетенции, когато един човек дойде при вас с конкретен проблем? Предимно е въпрос на усещане. Дали аз смятам, че мога да бъда полезна на този човек, дали се чувствам уверена в качествата си, в компетенциите си спрямо неговия проблем. Че хората, разбира се, сами споделят през какво преминават, кое е това, което им пречи. И аз мога да преценя дали е в моите способности като консултант по здравословен начин на живот. Кои са онези най-важни стълбове, за които бихме могли да кажем, че определят здравословния начин на живот за всеки човек? Те са четири. Кариера, духовност, физическа активност и връзки. Като връзки се има предвид връзките с хората, които присъстват под всякаква форма в нашия живот. Освен физическата активност, която се асоциира с нуждата ни от движение, останалите три стълба задоволяват едни по-дълбоки потребности на нас като хора. Основната цел всъщност на тези стълбове е да се идентифицира има ли такова място в живота, в което се чувстваме заседнали по някаква причина, което ни пречи да сме удовлетворени, да живеем щастливо, да се чувстваме добре в кожата си и съответно да го отработим и да продължим напред. Може би да започнем с връзките, с човешките взаимоотношения. Колко са важни те? Как се определя в кой етап от живота на човек те са по-важни и в кой нещо друго отстъпват пред нещо друго? Първо да отговоря колко са важни. Смятам, че са жизнено важни за всеки един от нас. Защото до голяма степен определят каква е атмосферата вкъщи, каква е атмосферата на работа, каква е връзката с децата ни, с приятелите ни. Изобщо с хората, които сме свързани в нашия живот, чувстваме ли се добре и на място, чувстваме ли се доволни в взаимоотношенията си. Мисля, че на всеки от нас е случвало да попадне в конфликтна ситуация с близък човек, било то родител, приятел, колега, и знае как това се отразява на останалата част от живота му. Представете си, че вместо едни отношения на
разбирателство, на подкрепа, на стимул, които получавате от околните, се намирате в една токсична връзка, която ежедневно ви напряга, носи стрес, тероризира ви. Няма как това да не се отрази на емоционално и на физическо ниво и да попречи на нормалния ритъм на живот. Много хора ли се намират в такива токсични връзки и осъзнават ли го достатъчно бързо, че да излязат от тях? Мисля, че да. Мисля, че се намират и мисля, че няма как да не го осъзнават, защото това е едно ежедневно притеснение, едно ежедневно притискане на нашия вътрешен свят и това със сигурност се отразява и мисля, че здравия човек по-скоро би искал да го премахне и да се чувства добре. Как да намерим границата между това да сме в токсична връзка, тъй като във всички отношения има някакви неразбирателства? Винаги предполагам, че в двойките има несъвършенства. Но как се открива границата между тези нормални несъвършенства на връзката и една токсична връзка? Ами според мен зависи до каква степен влияе на ритъма на живот, на това изпълнявате ли адекватно функциите си, можете ли да си вършите работата, можете ли да мислите спокойно за задълженията ви, за това, което трябва да свършите или през повечето време сте фокусирани в мисли за тази връзка. Не е задължително да бъде токсична връзка от партньор, може да идва от родител, може да идва от колега, който поради някаква причина не ви разбира и харесва. Към другия стълб, има ли формула за успешна кариера? Аз бих започнала от там, че успехът значи различни неща за различните хора. Какво е успешна кариера? Дали е това да бъдем разпознаваеми, дали е определена сума пари, която изкарваме годишно, или сме успешни, когато имаме власт и влияние. За различните хора наистина успехът се съставлява от различни неща и мисля, че първите стъпки към една успешна кариера са изясняване на тези критерии, които съставляват успеха за нас. И след това поставяне на цели, разбира се, следване на тези цели и знание какво стои зад тези цели, като каква нужда, каква потребност биха задоволили тези цели. Грешка ли е, че много често пренебрегваме личния си живот заради кариерното израстване? Зависи какви са причините за това пренебрегване и от какво сме водени. Ако някой човек го прави осъзнато, и най-вече няма вътрешен конфликт със себе си или някаква вътрешна дилема дали това е добро за него, тогава може би не е грешка. Но ако вземем за пример друг човек, който го прави под външен натиск или било то заради конкуренция на работното място или самата динамика на сферата, в която работи, тогава може би е грешно. Всеки човек има един набор от ценности. При различните хора различен брой, но те са подредени по определен ред. Номер едно е нашата най-важна ценност, две, три и така нататък. И ако вземем тук, примерно, един човек, на който ценност номер едно е кариерата и всичко това, което се свързва и асоциира с кариера за него, успех, развитие, израстване, личният живот е някъде по-надолу и съответно всичко това, което се свързва с ценност личен живот, семейство, приятели, приключение, тогава за този човек може би не е грешно, защото той задоволява една по-висша своя ценност. Така че смятам, че няма отново еднозначен отговор и е важно да познаваме ценностите си, за да можем да ги задоволим. Често ли успяват да съчетаят успеха в личния и успеха в професионалния живот? Тук може би трябва да кажем повече за жените, след като станат майки, след като имат семейство. За тях по-трудно ли става това? Зависи дали го искат наистина, какво искат, наясно ли са с целите и отново успешни вкъщи, успешни в работата. Това са различни общи понятия с различен смисъл за всеки. Всяка една такава жена би трябвало да бъде наясно
какво означава това за нея, кои са тези точки, които трябва да покрие, за да се счита за успешна вкъщи и успешна в работата. И мисля, че тогава може най-добре да ги усъвмести. Възможно е, разбира се. Парите ли са най-важният стимул за това да кажем, че имаме добра кариера? Не мисля, че те са най-важният стимул, въпреки че за много хора са един основен критерий за успешна кариера. Но не случайно кариерата е един от основните стълбове на здравословният начин на живот, защото тя носи много други усещания, задоволява много други потребности на нас като хора. Потребност от и нужда от развитие, от растеж, от удовлетворение, от добре свършената работа, от споделено с колеги. Изобщо много са примерите, които могат да бъдат посочени тук. Като говорим за здравословен начин на живота, може би на много хора, първо им изниква в съзнанието здравословно хранене, физическа активност, спорт. Вие вече споменахте, че това е само елемент от това да се научим да живеем по-здравословно, но все пак каква е ролята на начина, по който се храним, на движението, на спорта? Те първо са отделни неща. И двете са важни, и двете определено трябва да се вземат под внимание, но не са основни. Хубаво е да се знае и да се спомене, че ние сме много дълбоки като личности. Не сме гладни само за храна, гладни сме и за много други емоции, потребности имаме. Така че ролята на храната е важна, но не е определяща. Физическата активност от друга страна е нуждата ни от движение. То е малко банално вече да се каже, спортът е здраве, но е така. Той ни държи в добра форма, държи ни в тонус. Помага ни да функционираме правилно, целият организъм да функционира правилно, така че е от изключителна важност. Това да сме активни не помага ли по-лесно да изпълняваме останалите си задачи? Да, определено, двете неща вървят ръка за ръка. Човек, който се чувства добре физически, е много по-лесно да изпълнява задълженията си. Трудно ли се променят хората? Всяка промяна е трудна. Промяната като цяло се асоциира с загуба на нещо, с загуба на установените познати норми досега. Така че за кого е лесно да изпусне познатото и да отиде към дълбокото, към непознатото. Мисля, че за да е една промяна устойчива и дълготрайна, е важна причината, която стои зад нея и дали се случва поради нашето осъзнато желание или е по-скоро под външен натиск, от външен фактор. Може ли външен фактор да провокира трайна промяна в живота на човек? Не мисля. Не мисля, под външен фактор имаме друг човек, изискванията от някой друг, неговото разбиране за това, че ние трябва да се променим. Не смятам, че това може да доведе до нещо дълготрайно и устойчиво. Винаги трябва да имаме вътрешна потребност за тази промяна. А често ли хората не осъзнават своята потребност от промяна? Не мисля, че често не я осъзнават. Напротив, мисля, че и всъщност това е половината промяна. Да осъзнаеш нуждата, че нещо трябва да се промени. И оттам нататък вече следва по-малко трудната част. Сега в последната година и половина почти, покрай COVID-пандемията, когато видяхме колко лесно може да се промени целия свят заради една зараза, промениха ли се и хората? Да, мисля, че се наблюдава едно затваряне, едно прибиране в себе си, но не в положителна насока. По-скоро свързано с по-тежки емоции, с затваряне от външния свят. Но напоследък пък мога да кажа, че се наблюдава обратната тенденция, което е хубаво. Хората
започват да се отварят, да излизат от себе си. Някак си ми се струва, че лека по лека, или поне така ми се иска, се връща нормалният ритъм на живота. А тази промяна, която е не в положителна посока, както казвате, разклаща ли устойчивостта на някой от стълбовете за здравословен начин на живот? Определено, да, дава отражение. На кой не се отрази цялата тази ситуация? Много по-трудно е всяко изкарване от досегашният ни ритъм, е стрес, е напрежение под някаква форма. Завършваме обаче положително, че все пак се връщаме към нормалността. Да. Наблюдавате го. Да, и съм много щастлива от този факт. Много благодаря, вярвам, че бяхме полезни на зрителите на Code Health и със сигурност могат да намерят вашите услуги като консултант по здравословен начин на живот. И аз ви благодаря. Тони Симеонова в нашата рубрика днес. Сега останете с програмата на Code Health.